И благодаря на родителите, че ми гласуват доверие до ден днешен. Благодаря на община Червен Брег, на господин Волов. Много съм развълнувана. Ще продължавам да съхранявам фолклора в Червен Брег. Обичам ви. Аз също искам да благодаря на Дарина Гергова, че съм тук тази вечер с моите деца, с моите таланти, с децата, които работя, и да благодаря на всички родители, които ми се доверяват, продължават да ми се доверяват, да работим заедно и да развиваме качествата на децата ни. Благодаря. Благодаря на всички деца от училище Стол Петър Берон. Благодаря на директора, господин Горанов, който ми позволява да правя това нещо. Да продължавам да работя с всички деца от общината, което за мен е голяма чест. Ето, този ми етикет е специално за госпожа Гергова. Като и пожелавам най-вече здраве, красотата, която притежава, си я има, и да продължава да работи с нашите деца, вашите деца и моите деца, защото понякога децата се препокриват. Талантливите деца са навсякъде. Важното е, че ние ги споделяме заедно. И след тези думи на благодарност на ръководителите към певци и танцори, време е все пак да благодарим и на всички, които помогнаха за осъществяването на този концерт. Специални благодарности към всички родители за вниманието и съпричастността за осъществяването на този концерт. Благодарности за община Червен Бряг, благодарности за настоятелството и екипа на Народно читалище Никола Янков Вапцаров, 1908, град Червен Бряг. Уважаеми зрители, вашите аплодисменти на благодарност към Диана Стойкова, която уши новите костюми на представителното фолклорно трио Феникс и на танцорите от фолклорната танцова формация. Благодарим ви за сръчните ръце. Благодарности към Калинел в лицето на госпожа Данка Димитрова за безвъзмездно дарение в плат за костюмите. Огромно благодаря! Благодарности и на нашия вълшебен звук на концерта Пламен Йосифов. С вашите аплодисменти, благодарение на предоставените средства от Max Group Invest в лицето на господин Максим Михайлов, за поредна година бяха изработени красиви календари. С поклон благодарим! А сега, уважаема публика, уважаеми изпълнители, изненада за всички. В знак на благодарност към Дарина, към Ваня, към Иван, големият наш приятел на читалището Иван Аблански, самобитен художник, подарява на представителното фолклорно трио Феникс групов портрет за спомен.